Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем една нова игра на име Пикабу. Става дума за криеница, но може би най-яко направената до сега, която съм играл. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръснете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, днес по някое време ще бъда на живо в Facebook, страницата ми ще бъда на гости на Turbo и ще играем GTA 5 онлайн, като ще правим Turbo Squad, което е плейлист от различни джобове, състезания, LTS-и и каквото и да било, така че ако искате да гледате, линк към стрима ми може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Пикабу! Какво не е наред с тебе, бе? Аз гледах как някакви в Африка хващаха деца и им рязаха езиците. Ужас! Тарко е теж. Не, топ! А знаете ли какво? Ай сега след клипа ще ви пусне ни неща да гледаме. Аз съм ги гледал, смисъл се очистите ми ги показаха да. Не, има един сайт за истински неща, който е в Google. И... Не. Какво ми е да гледам такива неща, брат? После ще се чувствам гадно. Е хубаво, ще се чувстваш гадно. Брат, фокси и кучето са деца. Тъкмо да ги травмираме, какво по-хубаво? Това после си го сложи в устата обратно, като падна на земята. Второ полицай до мене! Бей го! Тиква е! Страни тиквата! Не го виждам! Не го виждам! Стой! Задай за това! Рудно! О, не ме лоча! Бой! Стрелям го, стрелям го! Презреждам! Окей! Йес! Убих го! Аре монстра! Браво монстра е! Браво! Я смет да ме намерите! Не, не го убих аз, ти го уби! Ти го уби! Пише, че ти го уби! Не, отдолу! Това са и три такива, които сме направили! Аз съм направил. Ето го! Ти какво е? Браво! Монстър го уби, гръмна го! О, добре. Не го убиха, с друг ми го взе... А! Аз съм полицай! Опа! Да, Васил, аз сега съм до него. Къде си ти, бе, монстъра? Табела, на която пише ранч. Чакай, той ни вижда. Виждаше това. Пръснах го тоя! Добре. Не, кул! Тук? Това монстра се побърка. Нали? А, тука нещо открих! О, не. Идвам. Майте, първо това плашило. Не дейте да го плашите. Когато плашило. Стига се катери. Не се катери. Ще се катерим където си искаме, бе. Ето тука. Тука, сигурно някой камък. Монстра е, кой камък под? Нещо там? Не? Брат, тука е, чувам го! Ето! Убих един! Е, тука беше! Не, това е друг. Виждаш ли горе в дясно? Да. О, убиха Фокси. Добре. А това не бил монстъра! Да, сега тука стана Колт. Монстъра е някъде другаде. Монстър е! И остана само минута и половина. Много ясно, че съм добре. Куршумите ми минават пръсва. Защо го стреляш? Кажи ми преди да ме боли. Не дей да бъдеш зъл ти. И ми помогни. Искам да ти покажа. Как майка ти ще я намажа. Трябва да е вътре в това. Няма къде да бъде, нали? Се ядеш. Спърките ми. Фокс тука! Фокс тука! Фокс тука! Моята слата... Тука е Фокс ли? Той е тука някъде! Сигурен ли си? Да! Ето го! Какво беше? Гума ли беше? Да! Фокса май се прецака. Нямам време! Айде! Нямам време! Аз си бях грешното нещо със сигурност. Мисля, че знам какво ще направя. 8 секунди, не, няма да ми стигне времето. О, тук може да има спасение. Аз нямам време. Няма спасение, не, тук... не мога да се спаси. Аз ще търся явно. Добре. Къде сте сега? Не, на това му дадах идея.
На този му дадах идея. Чакай, бе. А, на мен не ми е дал да търса още. Някой не се е направил на нищо, брат. Остана, чакай, бъгнал ми е. Монстър, ти си човек, скри се, напри се на нещо. Не съм, не мога да се скрия, не мога да избера кола, не мога нищо. Я да видим къде е монстър, ще го намерим. Ти явно си бил нещо и си таковал. Хей, полицай! Ако ме убивай, Бог ще ме убивай, моля те. Това ти ли си? Аз не знаеш, че играем, брат. Коце, къде си, бе? Дай ми шанс. Добре, давам ти шанс, айде, ще го търца друг човек, монстър, аз съм добър. Брат, аз съм бъгнал. Тука някой? Знаеш какво? Знам къде винаги се крие някой. Къде? Е, сега ще го убивам. Монстър, къде си? Не, не мога да кажа. Фокс, чакай, че трябва да си сменя нещото. Споко, отдавна не те гоня тебе. Брат, аз не моля се превърна на това. А, моля ви, настъкнете ме. Моля ви, настъкнете ме. Мразя тази игра, мразя повече от Fortnite. Къде си, монстъре? Ама аз не мога да намеря нищо. Моля те, ела при сивата кола и ме бутни, защото съм стъкнал. Сива кола, не знам къде си. При сивата кола, че ме събрака, ела да ме настъкнеш. Идвам. Да, имам ли позволение да те убия преди да настъкнеш? Нямаш да ме позволение да ме убиеш, ето ме. Стъкнал съм. А, Фокса! Не мога. Монстре, ти! А, измърваме се отива. Търкалай се! Търкалай се! Айде, търкалай се, бягай, че ще убия. Добре, айде остави ме сега. Монстре, монстре! Виж нещо! Монстре! Монстре! Ама... Вече си смина чудото. Аз явно съм слаб. Не мога да намеря нищо. Да, Фокс, по принцип слаб си. По принцип съм си слаб. Букук! Окей. Аз също бия монстъра. Обаче е слепият те уби, нали? Еми... А, не, ще те пръсна. Дага. Тук ще има. Не. Стой, мора. Василий, брат, майната ти. Къде ще бягаш? Ръч на количке. Моля те. А, Зак. Моля те. Чакай да се кача. Стой да се кача върху теб. Добре. Тука вътре си има някакъв. Дай ми още един шанс. Да. Моля те. Остави. Добре. Така, отиди при дърветата там. Стой. Затварям си. Затварям си очите за 5 секунди. Искам да те няма. Така. 3. А, 5. 4. 3. 2. 1. Отварям. Видя ли те? Пръскам те. Чули, бе? Чухте, бе! Някъде, някъде се мъндръс! Идвам да помогна! Ела тук! Къде отида? Беги! Няма как! Ама не бяха! Какво? Чакай! Не, това не бил монстъра! Моля! Аз съм петъл. Не, аз трябва един друг, не. А той монстър е мъртъв! Тук е какво вече? Как не е тук, бе? Как не е това, бе? Уорм! Удри! В периметъра, периметъра, чувам го, бибитка ми, бибитка ми! Къде ти бибитка? Къде, къде, къде? Е, тука, тука ми бибитка! Василе, ти ми пое гранатата, така тъпли си! Знаеш какво, мятам там. Нищо. Видях го, уби, убил го! Кво беше? Убив го, убив го, убив го. Кво беше? Добре, добре. Беше отдолу газкен. Не, от колата. А, аз съм малко сляп. А, може да знаеш какво ще скъпам една диня? Не, това съм аз, бе! И аз се опитай да влезеш в мене. Чакай. А, мога да вляза в това! Виж, мога да вляза в това! Е, гад ти късметлията. Човек! Ти можеш да влезеш в мене. А, не мога да оцена! Ай, брат, тия са на свобода, бягай! Тия са на свобода, бягай! В туалетната, не. Дай ми гескена, игра! Ей го тоя! Аз тъкво... А между другото едното, какво прави? Едно като отидеш, какво прави? Димка ли фърля? Не знам. Димка. Не, мисля, че това е против радара, не знам. Не, Димка. Някакъв се спална до мен, полицай! Аз тук... Брат, майната ви, не ми се играй така! Брат, ти играй тази девка, не ми си играй, не ми си играй, но е смотано всичко. Значи,
Не знам къде се намират нещата, не мога да намеря нищо. В центъра! В центъра, монстре! Ко се смееш, брат, часове ще ми правя клипа, за да направя нещо. Нищо нямам, нито един момент. Напротив имаш. Нямам, бе. Монстър, ти ли си в средата, само да те питам? Мъртъв съм. До едно жълто в момента. Умрях. Е, ти си полицай, значи. Той е полицай. Няма да кажа кой съм аз. Добре, знаеш, кажи ми къде си. Аз съм върху къщата. А, отиди до... До един ръст... Не, искам да стана това. Монстър е, отиди... Не да мръпи, Фокс, бе, да Монстър е, отиди до един пикап в средата. А, ти ли си на покрива, дето скочи в момента? Да. Видяхте, виждам те в момента. Че си на майната си в газа. Не. Да, да, не си. Тръгна към къщата, влезе. Някакъв стреля. Абе, аз освен да отида да... Аз освен да отида... Освен да отида да се полея с вода, защото съм растение. Еми, трябва да порасна. О. Аз виждам един полицай, къде сте въпросът. Монстър, ти ли си в момента на едни такива... Не, аз съм полицай, който стреля по растенията. А! Е, тогава далеч от мен, защото беше близко. Чакай да се махна от тук. Преди да си ме вижда. Това ме вижда! Той е сляп на куче! Тупър връзи! Полицай! Само не при мен! Димка! Димка! Майчице! Майчице! Окс! Не, убиха ме! И мене! Видяхте! Човек, много е трудно да се бяга! Да. Васил е при теб! Васил е бил при теб! Не ми се помни! Васил е мъртъв! А... Аз умрях, да. По едно и също време умряхме с него. Движението е много трудно, когато си някакъв предмет. Да... Чух някой. Ама поне реалистично, смисъл е, че в другите игри бягаш като все едно нищо няма. Да. Тук виж, виж, и през камъните се блъскаш. Е, стъпи на някой камък. Не мога да мина тук обаче. Фръм бомба! Идвам. Как не умря? Бой! Ето го, ето го, кой се надолу. Гескен! Добра, за кога блокоти? Убивам го! Аз го убивам! Не, аз ще го убия! Не, аз ще го убия! Пръсвете си! Не! Бог се счек! Много сте зле, полицаите! Не! Ела ми! Къде е, бе? Мой! Не, не, трябва презареда! И ще бяга на тази, но не съм... Не, куцакъл го, бе! Абе, аз кена колко е отпив тази игра? Не, ние просто, нали знаеш, че има откат, като стреляш. Е, стрелни да видиш, то патрона... Ма знам, бе! Като флот отива, стреля на майната си. Три минути имаме, още един, само един има! Търсете! Аааа, спечелихме, браво! Аз съм полицай, аз съм полицай! Сега ще ви пръсна, Фок, знам какво си! Я знаеш какво съм, ти знаеш какво съм! Е, ти бяга, една касетка бяга! Брат, моля те, бе, Василия, бе, брат! Често ти казвам, не мога, това толкова бавно ходи, не мога да... Разкарай се, бе, брат! Добре, айде, ще те пожаля! Разкарай се, тъпа касетке! О, един се качва на покрива! Никога повече, никога! Късмет в намирането. Всъщност лесно ще ме намери такви игора. Трябва да се сменя място. И знам къде ще бъде новото ми място. А, моля? О, не! Не може да се застава тук. Моля? То в кой изчезваме, брат? Бежи. А, убих го! А, Коце, ти не си бил, бе? Човек, ама ти буквално да изчезна в нищото и аз викам, ко стана? Той ме уби. И тук има нещо. Монстър е това. Убих го! Ачив! Колко останаха? Двама. Монстъра! Монстъра беше касетка! Аз съм при живот. Ами аз те разпуцах. Няква кума! Да, ти си да си стъркалям пред вас. Виждам като някакво рандом обжектив, че дете те мандръса. Ама Васил идиот и ще стрелне веднага, той не запълне, разбира. А тук е то! Видиме мързащо нещо, естествено ти ще го спиш. Не мога вляза в къщата. О, тук е лорм. В къщата, в къщата, в къщата! Сигурен ли си? Да. Мързаш ли си? Чакай! Ето го! Убих го! А не! Той е прозрачно!
Фокс, надолу! Надолу ли от тебе? Стъкнахме! Стъкнахме! Уби го! Йес! Браво! Ако съм лица... Не! Колко имаме 3 секунди, никакъв шанс да успея. Това бъгна малко. Мразя тази игра. Мразя тази игра. О, не, полицай при мене. Как ме пропусна? При теб, при мен, какво да кажа? Брат, това е счупено. Аре бе, игра, върни гумата. Аз не мога да избягам с това дебело нещо. Не. И аз съм много дебело. И сега остава. Брат, заклещих се, не мога да изляза през вратата. Аз по някакъв начин не избягах. Добре, излязох. Молец. Не, не, умрях. Чакай. Легна. Човек легнах на земята. Хвърлям нещо тука. Чакай, имам идея. Не трябва и по-висок храст. Добре, застанах. Не мога да повярвам, най-накрая успях. Защо имам идея къде е монстра? Оправете си играта, бе! Оправете си я! Защо има такова нещо за ход и студено, бе? Защо? Е, защото иначе ще е невъзможно. Това е целта и да е невъзможно. А! Тука на покрива ли си? Брата, съм на много тъпо място! Не съм видял един полицай! Може аз чувам стрелба! Фокс, влезте в къщата, в която монстър влиза, аз бях там! Монстър, искаш да ти дам подсказка? Че аз така или иначе кисна? Кажи. Виждам кошери. Това не ми подсказва нищо, не ми пука какво виждаш. Кажи ми горе-долу къде си. Между няколко постройки до близо до къщата, в която мога да се влиза. Аха. Аз не знам къде е тази къща, в която се влиза. Е, аз ви дадох тук, защото твърде много подсказка, между другото. А защо ви давал толкова далече, Лорн? Защото може би има някой друг? Къде си? Под колата? Не. Не си скрил вътре в камела, бе. Гери, как сте? Пуцай! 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 Ой, майко! Тиктите си, бе, Василия. Дай по кошерите! Един от кошерите съм. Ама в далечните. Чакай малко. Що виждам, значи ето тук трябва да е. Във водата ли си влязъл бе, мазник? Не, може би е в къщата. Не, във водата. Аз сигурен си, че не е в къщата. А, не. Човек, сериозно. Да, тук вече е кул, тук вече е кул. В къщата е кул. Къде е опасник? А, ето те. Той не избяга. АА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  Някаква наковалечка, брат, се разхожда тук. А мене почти му убиха! Така, нещо, което разбрахме за следващия път е, че ще включим картата да бъде нощ, тъй като през деня е много трудно за оцеляване, а на нощ ще бъде малко по-равностойно. И отново това ми се струва най-добрата такава игра, плюс че е адски ефтина, нещо от сорта на 2 лева беше. Така че ако се интересувате, може да проверите в Steam. А ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!